Митко, как правят чашите на банкета? Дзън, дзън. А как прави банкомата? Зак, банкомат! Зак, банкомат! Банкомат! Зак, банкомат! Банкомат! Благодаря на оркестъра! Айде, стоп! Стоп, стоп, стоп! Да, разбрах, сега е за вашата компания. Айде, поздрава! Какво съм ви виновен, че съм най-богат? Тази вечер аз съм най-големият тарикат. Какво съм ви виновен, че